започва на 9 март с тема, която стартирахме още в началото на днешното издание на предаването за допинг скандала около Мария Шарапова. Заговорихме и с вас по телефоните тук, пишете и в страницата ни във Фейсбук и един въпрос ви чака там. Има ли конспирация в допинг скандалите? Ето това обсъждаме от рано сутринта. Галина Стефанова ни е писала: конспирация е всичко възможно срещу Русия, как от началото на годината, чак сега се сетиха. Тя е възпитан човек, голям спортист, ще преодолее да му мислят зависниците. От другата страна обаче Веселин Влаев казва: конспирация няма, има корупция и вашите мнения продължаваме да събираме. Денят започва, изписвате на български. Добре дошли сте там. Сега по темата в студиото вече и Валери. Добро утро още един път и от мен. И разбира се, давам почти веднага думата на нашите гости. Михаил Илиев, много добре го познават, предполагам, всички в спортните среди. Доктор Михаил Илиев и Петю Борисов, нашият тенис коментатор от БНТ HD. Може би първият въпрос обаче трябва да е към доктор Илиев, защото мнозина все още не разбират. Всъщност Мелдония се използва за подобряване на издръжливостта и за подобряване на физическите възможности, но всъщност това лекарство, което е взимала Мария Шарапова, може да помогне за проблеми, които тя твърди, че са били със сърцето? Без да навлизам в конкретиката, тъй като това е съвсем нов препарат, непознат за нас, само това, което успяхме да се запознаем от медии, от интернет. Медикамента, като всеки новооткрит медикамент, първо се прилага и се изпробва дали може да послужи на войската и на спорт за някакво подобряване на физически сили, на издържливост. Не случайно е използвано от руски войски в Афганистан. Това не е случайно. И в спорта счита се, това е авторско откритие на латвийски професор, че подобрява при големи натоварвания възможността организма да се храни с необходимо му кислород, за да не изпадне в ситуация, която да бъде кризисна. Нали? Не говорим за инфаркти и такива неща, макар че и това според източниците се е случило. Друг е въпросът, че в неговия коментар пише нещо много интересно, че по време на състезание това би довело по-скоро до отрицателен ефект, отколкото до положителен. Следователно, ние можем да предполагаме само, че Шарапова е взимала този медикамент по време на тежки тренировъчни натоварвания. Друг е въпросът колко време след взимането то може да бъде открито. Сега бързам да кажа, малко като отклонение, че дори Крейг Риди, който е шефа в момента на ЛАДА, това е световната организация, коментира вече една възможност за различни по степен наказания. Не както пише и за Шарапова, и за 2 години, 4 години, тъй като не може всеки случай да бъде поставен под един и същи знак. И той коментира хванатите напоследък. Руската фигуристка, петкратният шампион на бързото парзалене, все, за съжаление, руски състезатели, макар че аз отричам някакви конспирации и така нататък. Познавам доста добре системата на ЛАДА. Това е една организация, която е независима като Ватикана и ООН-то, т.е. тя си измисля закони, които сама си спазва. И е нещо страшно. Тя е много богата. Доказа се с системата в леката атлетика. Видяхте каква. Това си е чиста проба корупция. Аз ще бъда много внимателен да не ме осъдат, защото имат много големи адвокати. А всъщност защо го приеха това лекарство Мелдония чак сега в забранения списък? Има едно раздвижване с годините в ЛАДА по отношение вариациите на представяне на тия списъци. Пак ще кажа, за да се оправдаят големите бюджети, които те получават от МОК и от ФИФА, всяка година вече поставят под наблюдение 6 месеца, една година напред, поставят определени медикаменти, които казват, може би ще станат допинг от 1 януари. Но аз веднага ви питам, има ли сме такива случаи? Медикамент, който е забранен до 31 декември, на 1 януари излиза, че вече не е забранен. Хващат го Валери с допинг на Коледа и го наказват 2 години. И аз попитах на един конгрес, защо на 5 януари, като излезнало вече, че не може, не му опустят на човека. Тук са много деликатни моменти. И сега за случая за Шарапова. Ясно е, че случай е първо много интересен за целия свят. Виждате, това измества и Ислямска държава. Толкова интересно. Това е един случай, според мен, в който ЛАДА иска да докаже колко е принципна, колко е така сериозна организация, не прави компромис на никой. Това не е вярно. Ето, например, моята позиция е следната.
приемаме, че не само тя, да не би на Австралия Open, само тя да е била състезателка, когато нещо е взимала забранено. Обаче, лично аз и моята компания предпочитаме да гледаме една красива жена с хубава фигура, отколкото тия, аз им казвам, грохтящи свинемайки, анаболни някакви грозоти, които пъшкат на корта, ти ще кажеш за какво става въпрос. И така че това, което е взимала Шарапова, допускам и аз лично, ако съм и адвокат, ще хвърля цялото обвинение, реално на нейния медицински екип. Не може един екип, който получава най-вероятно милиони, да сбърка такова нещо. Това е недопустимо. Говорейки точно за това, Петю, на теб звучи ли ти правдоподобно, понеже четах и подобни анализи, че няма как да пропуснеш списъка и да с лека ръка да го подминеш. И то за най-добре печелищата жена в световния спорт за последните десетилетия или поне 5 години. Абсурдно звучи. И е факт, че всъщност според мен всичко е вярно по-малко. И че има конспирация, и че има прикритие. Всеки аспект има влияние в този случай, но е факт, че тениса в световен мащаб е подложен на една много сериозна атака от началото на годината. Като се започна с оговорените мачове, сега излиза толкова голямо име в спорта, може би извън Ланс Армстронг. Не знам дали има друг толкова популярен атлет, който да е уличен в употреба на допинг. И ми се струва, че наистина тук се отклонява вниманието. Вече има и такива световни конспирации, че хора от FIFA използват всякакви канали в световен мащаб, за да отклоняват вниманието от случващото се в една от най-могъщите фирми в света, не само в спорта. Да кажем, че това наистина влиза съвсем в теорията на фантастиките. Е факт, че хората, които гледат тенис, много често са си задавали въпроси как може някой атлет да играе 5-6 часа на корта при температура 40 градуса, физическите натоварвания са умопомрачителни. Само човек, който не е хващал ракетата, не знае дори за един час любителски какви са изтощаванията. Аз точно сутринта споменах, че женският тенис се е променил доста и вече доста по-силов и говорех конкретно и за Серина Уилямс, чиято игра много вече се доближава до тази на мъжете. Ами то проблема е, че и малките, които тръгват сега 15-16 годишни тенисистки, ние ги виждаме, те не приличат на атлети. Те, дори структурата им е променена, чисто като физически данни са, можем да кажем, доста често с наднормено тегло спрямо стандартите до преди 10 години в женския тенис, което няма как да бъде компенсирано просто с много добра физическа подготовка. Ясно е, че съмненията, че топ тенисистите взимат някакви медикаменти, които им подобряват възстановяването, да кажем, или качествата в тренировъчния процес, са на лице и сега просто Шарапова е първата, която е хваната, може би наистина като нарицателно, че ето виждате ли, и в тениса се работи в посока на разкриване на тези факти. Сега предлагам и да погледнем и към руската гледна точка. Дали е конспирация, дали е корупция, как руските медии коментират казуса Шарапова. На телефона вече е Николай Кръстев, кореспондент на Българското национално радио. Ники, добро утро! Добро утро! Повечето коментари прозвучаха в Москва са доста негативни и в тях се усеща една неудовлетвореност, че най-известното лице на световния тенис, рускинята Мария Шарапова, е станала обект на атаки и заради общият негативен тон, който се използва срещу страната им. Не са малко тези коментари, където се обвързва политика и спорт, и тук в Москва дори се прави паралел с допинг скандала от края на миналата година, който доведе до закриването на руската национална допинг агенция, когато имаше много остри атаки срещу руския спорт и се настояваше дори за оставката на руския министър на спорта, както и за отстраняването на руски спортисти от световни първенства. Според председателя на Комитета по международните въпроси в съвета на федерацията Константин Касачов, той дори попита защо всички се нахвърлят днес върху Мария Шарапова и не е ли в ход атака срещу руския спорт в момента. В сходен, но пък по-умерен тон заради своята позиция руският министър на спорта Виталий Мутко заяви, че ръководеното от него министерство е предупреждавало спортистите и федерациите за това, че Мелдония от 1 януари тази година вече се намира в списъка с забранените препарати. В всички тези случаи трябва да се знае, защото не винаги спортиста знае, каза той, и спортистите, лекарите, физиотерапевтите, ръководителите на федерациите са тези, които трябва да носят отговорност. Най-страшното обаче, каза той, е, че страда всъщност спортисти
финалиста. Виталий Мотко допълни, че разбираемо, че всеки е готов да удари в гръб Русия в този момент, но заяви, че страната му е готова да издържи на тези атаки. Най-страшното според руските наблюдатели е, че вероятно Шарапова трябва да се откаже от летните олимпийски игри. Спортният коментатор и световната шампионка по лека атлетика Олга Богословска пък призна, че не разбира защо препарата, който Шарапова е взимала 10 години, изведнъж се оказал забранен. Тя попита защо точно сега това се е случило. И каза, създава се впечатление, че някой иска да подрие руския спорт и копае под неговите основи. В последно време под прицела на антидопинговите служби попадат изключително само руски спортисти, коментира още Богословска пред електронното издание на авторитетния вестник Взгляд. Тя дори заяви, че Шарапова ще пропусне предстоящите летни олимпийски игри. Всъщност повечето коментари са в тази посока, но тя даде и пример за това как има едно несъответствие в действията на международните антидопингови асоциации. И даде пример, например, за американският лекоатлет Тайсън Гем, към когото е било постъпено доста лоялно, като на него е била съкратена до 1 година периода на дисквалифицирането му и той все пак е участвал в миналогодишния световен шампионат, макар че по всички правила това не е трябвало да се случва по този начин, по който е станало. И Богословска посъветва Мария Шарапова да наеме добри адвокати, като тези на американеца, за който говорихме преди секунди, за да могат да защитят подобаващо нейната гледна точка. А пък иначе пред агенцията Ерспорт, председателя на Федерацията по тенис на Русия Шамил Търпишев заяви, че допинг теста няма да окаже сериозно влияние върху руския тенис. Като цяло и заяви, че кариерата на Шарапова продължава дори след този случай. Дано да е така. Цялата палитра от мнение, да, виждате колко е сериозна, движи се от едната крайност до другата, но при всички положения темата Шарапова за Русия е много важна и много деликатна. Вики, благодарим ти. Николай Кръстев, кореспондент на Българското национално радио, с реакцията на Москва за казуса Шарапова политика. Тази дума, като че се намесва. Доктор Илиев, понеже сме към финалните ни минути, смятате ли, че това, което Мария Шарапова каза, че се е доверила на своя лекар преди 10 години за мелдония, би могло да й намали наказанието? Това не бих могъл да бъда конкретен, мога да направя една бърза прогноза какво ще се случи. Първо, това е една жена, една голяма спортистка, която е пример и кумир на много деца по света. И ние с лека ръка да смачкаме един такъв пример за младото поколение, което това би го махнало от наркотици и алкохолизъм. Както никой не можа да се прибори с наркотиците, така и ладата не може да се прибори с допинг контроли. По-скоро трябва да се отиде на една превантивност, както примерно в България имаме страхотен антидопингов център. Едно разяснение какво е да се отива на олимпийския принцип рано или късно. Това още професор Шоли, Бог да го прости, преди 30 години каза, че са го дискутирали в Южна Африка на един конгрес. Допинга ще отпадне, ще отидеме на радостта от участието, радостта от спорта и това, което каза Пиер де Кубертен, да участваме. По-важното е да участваме и да се радваме. Ние предпочитаме да гледаме художествена гимнастика и нейните варианти, отколкото е ММА боеве. Това е моето мнение. Петио, според теб и последни думи от теб, според теб скоро да не станем отново свидетели на друг допинг скандал, някой друг да изгърми. Точно това си мислих, че следващата стъпка, не вярвам Шарапова да е единствената, по-скоро смятам, че ще бъде първата и очаквам други големи имена да бъдат замесени под една или друга форма в подобни истории. Добре, благодаря много още един път на доктор Илиев и на Петио за това, което си поговорихме.